При инсталация на Evolution някои от номенклатурите са вече създадени. За да се адаптира системата към индивидуалните нужди на организацията, те може да се допълват и редактират. Тези операции са разрешени за потребители с предоставено право типове гости, националности, КПП, маркетинг, други номенклатури. Тук ще разгледаме следните номенклатури. От меню настройки, националности, КПП, причини за престой, документи за самоличност. Ще започнем с националности. При инсталация с програмата се зарежда списък с всички националности в света, които се използват при попълване на адресни карти. Списъкът съдържа имената на държавите, кодове за тях и националните валути за всяка държава. Списъкът може да се променя, като се добавят, редактират или изтриват данни в него. Изтриването на националност води до пълното и заличаване от системата. Ако определена националност не се използва, но предпочитате да я запазите без тя да се предлага за избор, може да я архивирате и при нужда да я активирате отново. За да въведете нова националност, ако възникне такава, отворете меню Настройки, националности. Екранът показва списък с вече въведените националности. Натиснете бутон Нов. Код. Въведете стандартния международен код на държавата. Той не може да бъде повече от 2 символа. Архивна. Оставете тази опция немаркирана, за да може да използвате националността. Име. Въведете пълното име на държавата. Валута. Въведете международния код за националната валута. Допускат се до 3 символа. Валута. Описание. Въведете пълното име на валутата. Тук могат да бъдат попълнени кодовете ISO Alpha 2 и ISO Alpha 3 според международния стандарт. Потвърдете данните с бутона Запиши. С това новата националност е въведена и се показва в списъка с останалите националности в екрана. За да редактирате националност, използвайте бутона Редакция. Следващата номенклатура, която ще разгледаме, са КПП. Програмата включва списък с всички контролно-пропускателни пунктове в България, които се използват за попълване на адресни данни на гостите. При нужда могат да бъдат добавени нови КПП-та или да бъдат изтривани ненужните такива. За да добавите ново КПП в номенклатурата, отворете меню Настройки, КПП. Екранът показва списък с всички въведени в системата. Натиснете бутона Нов. Въведете име на контролно-пропускателния пункт. Потвърдете с бутон Запиши. С това желаният КПП е въведен в системата, включен е в списъка и може да се избира при попълване на данни за гости. При нужда, контролно-пропускателен пункт може да бъде редактиран с бутон Редакция. Друга номенклатура са документите за самоличност. Номенклатурата на документите за самоличност определя какви документи ще могат да бъдат приемани в системата, например лична карта, паспорт и други. Зададените документи се предлагат за избор при попълване на адресните карти на гостите. За да регистрирате нов тип документ за самоличност, отворете меню Настройки, Документи за самоличност. Натиснете бутона Нов. Име. Тук въведете името на типа документ. Например, лична карта. Външен код. Тук се въвежда код, който се използва по справка за регистри за някои държави. В случая оставяме празно. Потвърдете с бутона Запиши. С това личната карта е въведена като тип документ за самоличност. Тя се вижда в списъка на екрана и се предлага за избор при попълване на данните на гостите при нова резервация. При нужда документите за самоличност, регистрирани от потребител, може да бъдат редактирани с бутон Редакция. Последната номенклатура, която ще разгледаме тук, са причините за престой. Причините за престой се избират при попълване на адресните карти на гостите. Системата предлага стандартен набор от причини, които може да бъде редактиран и допълван по желание. Важно е да се знае, че причина за престой може да се редактира по всяко време, но изтриване се позволява само за неизползваните причини. За да въведете нова причина за престой,
Отворете меню Настройки, Причини за престой. Екранът показва списък с всички причини за престой, въведени в системата. Натиснете бутон Нова. Име. Тук въведете името на причината, например фестивал. Външен код. Тук се въвежда код, който се използва по справката за регистрите, необходим за някои държави. Тук не е задължително и можем да оставим полето празно. Потвърдете с бутона Запиши. Така причината за престой е въведена и се показва в списъка на екрана. Тя се предлага като стойност за поле причина в адресната карта и ще може да бъде избирана. С това разгледахме номенклатурите на националности, КПП, причини за престой, документи за самоличност.